Безредици в центъра за настаняване на чужденци в Любимец. 6 алжирци и 2 полицаи са пострадали след бунт в дома миналата седмица. За това алармира алжирското посолство у нас. Едва след публикация във вестник 24 часа обаче от МВР пуснаха официално потвърждение за безредиците в Любимец. Снимките, които виждате, ни показа посланикът на Алжир у нас. Той обвинява българските власти в полицейско насилие. Обвиненията на алжирския посланик обаче не съвпадат с позицията на вътрешното ведомство. По темата работи Даниил Глишев. Дани, защо се получава това разминаване и каква реакция се очаква от министъра на вътрешните работи? От Министерството на вътрешните работи е разпоредено в момента да се извърши проверка, която да покаже какво всъщност се е случило в дома за временно настаняване на чужденци в Любимец. Знаем за момента това, което е сигурно, нанесени са големи щети на дома, който е само на 2 години. Това е едно от най-модерните съоръжения на дирекция миграция към Министерството на вътрешните работи. Ето какво друго се добрахме днес. В 19 часа вечерта на 30 ноември част от над 200 предполагаеми алжирци са започнали гладна стачка, за да протестират срещу лошото според тях отношение в дома за временно настаняване. Версията на алжирското посолство. Един от полицаите е хвърлил жетон за храна на пода и е казал на един от хората там да го вдигне. Младежът е отказал, естествено и това, така да кажем, наляло масло в огъня. Тази версия се отрича напълно от нашите власти. Не отговаря на истината това нещо. Повода за гладната стачка е, че те искат да излезнат извън дома, да са на свобода в България или извън нея. Стига се до ескалация на конфликта. От едната страна около 120 чужденци, от другата първоначално 11 служители на полицията, сред които само един офицер. Полицаите викат свободните от смяна свои колеги, за да овладеят положението. Стига се до бой. Чужденците са започнали да правят от чершафите въжета, с които да се измъкват под стъклата, от прозорците, които се намират на етажа. Ситуацията е била напълно овладяна към 22 часа, но 6 алжирци са пострадали по-сериозно, а 2 полицаи по-леко. Един е бил с рана на главата, втория е бил с счупен пръст и третия е бил с навяхване на китката. Обвиненията от алжирската дипломатическа мисия продължават. Когато моите сътрудници поискват списъка с алжирците в дома, ранените не са вписани в него. Заявили са 20 човека за срещна, дошли са първите 15 и те търсят другите 5 души. Сега, не че е избирателно, но част от тези 5 човека наистина са и пострадалите. От посолството на Алжир са изпратили официално запитване до външното ни министерство и настояват за гаранции подобни случаи да не могат да се повторят. Вербалната нота, която е изпратена до външно министерство, все още няма отговор. От алжирското посолство казаха, че такъв очакват в началото на следващата седмица. Това е от тук. Благодарим ти, Даниил Глишев, за безредиците в Любимец и започналата проверка по случая.